Подготовката за туристическия сезон по Южното Черноморие вече тече с пълна сила. Десетки работодатели в сферата на туризма все още са без персонал за лятото. Търсят се както нискоквалифицирани служители, така и специалисти в различни области. Почистване на плаж, да речем, работници и оземители до администратори, отговорници на търговски зали и всичко, което е по средата. Готвачи, сервитьори, бармани. Намирането на работна ръка по морето обаче се оказва трудно. Една от причините е ниската безработица в региона, която отчита бюрото по труда. Ръста в развитието на общо на икономиката, в това число и на туризма, дава възможност за по-голяма заетост. И от тук пък броя на безработните намалява и се явява дефицит на кадри. Основен проблем на работодателите се оказва друг. Все повече кандидати нямат нужната квалификация, за да заемат позициите, за които кандидатстват. Това, което ми направи впечатление е, че практически не срещнах хора с квалификация, което, как да кажа, по-скоро ще бъде проблем за тях, за да се намерят работа, тъй като те де-факто нямат особени... не отговарят на особени критерии за заемане на някаква позиция. Все повече работодатели са склонни да платят обучението на свой служител. Тук е вече наистина е ролята на работодателите да направят необходимото в процес на работа или в последствие да се квалифицират. И не случайно една голяма част поставите така нещата. Вие ни осигурете хората, ние ще имаме грижата да ги обучим. Голям е интересът на работодателите към работници от държави като Молдова и Украйна. Тази практика се оказа успешен метод за справяне с липсата на работна ръка през летните месеци. В качеството си на вице-премиер по икономическата и демографска политика, лидерът на Национален фронт за спасение на България Валери Симеонов съдейства за облекчаване режима на издаване на така наречените сини карти за пребиваване и работа у нас.